Как се стигна до тази колективна изложба и колко човека всъщност си се участват в нея? Изложбата е краен продукт на 3-месечен курс по фотография, който провеждаме в Шумен. В изложбата участват 13 от курсистите плюс 2 от организаторите. На каква възраст са всъщност авторите и какво ги събира заедно? Значи аз съм на 20 години и може би не събира тази идея всички да снимаме заедно, да направим нещо интересно и след това да го покажем на хората и те да видят нашия труд, който сме вложили. В един такива колективни изложби обаче най-лясно се личи, че всъщност погледите са различни и фотографиите след това са различни. Така ли е при вас? Да, напълно така е и аз смятам, че точно това е хубавото, защото е интересно всеки да има различна гледна точка и фотографите просто се умяват да представят по различен начин едно и също нещо. Какви обекти всъщност снимат участниците в изложбата и какво ги провокира? В тази изложба са включени най-вече снимки, които са направени по време на нашите упражнения. Като упражнения правихме в 4-те най-популярни и като за начинаещи достъпни жанра. Портретна фотография, стрит фотография, много интересен жанр. Пейзажна фотография и детска фотография. Също така има участници, които участват с други снимки, които са ги направили извън рамките на курса. Има снимане на диви животни. Това е човек, който се е запалил да снима диви животни и иска да покаже такива снимки. Има малко като макро кадри. Така, много интересни неща. С какво снимате? Подплатили ли сте с много техника или основното е идеята и погледа? За началото е погледа и идеята. Това с който каквото разполага. Няма значение техниката. Важно е човек да има стимул, да има желание и да направи това, което харесва и вижда. Чували сме, че светлината е много важна за фотографията. Какво още е от значение? Най-вече за мен е важно да влагам емоция и усет в нещата, защото една снимка, за да бъде интересна, за да впечатли зрителя, то в нея трябва просто да е вложена някаква емоция. Как обаче успявате да отсеете добрите от несполучливите снимки? Знаем, че това е голям проблем за хора, които похождат в фотографията. Как всъщност вие селектирате най-доброто? Това винаги е най-трудната част. Първо, че тъй като е колективна изложба, това допълнително осложнява нещата, защото всеки има ограничение да си избере 3 снимки, което е малко и нож с 2 остриета, защото дали не си сигурен от една страна, дали ще имаш 3 достатъчно добри, а от друга страна, как да избера толкова хубави снимки, само 3. Но да, селекцията е общо взето, аз ударих едно рамо, тъй като имам опит вече в това. Но избирам, разбира се, технически по-изрядни кадри, които са, но най-вече снимки, които имат някакво послание в тях и според нас биха въздействали по някакъв начин на нашата публика. Изкуството няма за цел да възпитава публиката си, но пък дискретно го прави понякога. Вашите фотографии смятате ли, че провокират една такава реакция? Може би те провокират до една степен, но зависи от това какво е видял фотографа. Ако фотографа вижда нещата по съвсем различен ъгъл, той ги представя чрез този ъгъл и хората, които нямат това виждане, да могат да разберат, да видят и другите гледни точки на цялото ежедневие. Защото това забързано ежедневие, просто хората подминават всичко. Но когато видиш нещо по-интересно, другата гледна точка, разбираш, че всичко е много по-различно. И понеже в колективните изложби силно е важен и колективният дух, ще положите ли да контактувате помежду си след като свърши изложбата? Надявам се да продължим и да контактувам след като свърши тази изложба. Всички хора са много различни, с много различни гледни точки на различни възрасти, но това ни сплотява, че всички харесваме фотографията и влагаме максимума в това да правим, което обичаме, а именно да снимаме. Според мен едно от най-хубавите неща на това, че сме едно малко фотографско общество, е, че се надъхваме един друг от една страна да снимаме, да показваме все по-добри неща, а от друга страна си помагаме изключително много, когато ако има някакъв проблем, или пък има нужда от техника, или от най-малкото асистент, си помагаме. Тоест, от една страна хем сме конкуренция, от друга страна и си помагаме. Това означава, че на път може би е вече логистиката за създаване на следващата изложба, вече с курс напреднали. Да, имаме проект за да започнем курса напреднали, т.е. фотографи, които вече са снимали, имат известни познания и да надградим техните знания и да станат по-компактни и изяснени.